След заснемането на огромните сметища край река Върбица, в района на местността Бекилер, село Бенковски, през месец август 2025 година беше подаден сигнал към община Кирково с молба за разчистване на опасните замърсявания. В резултат на това бяха предприети частични мерки и сметищата в началото на пътя бяха разчистени. Въпреки това, огромните струпвания от строителни и битови отпадъци в близост до реката все още не са почистени. Дейности по разчистване са предприети и в други два замърсени района – край моста между село Бенковски и село Дрангово и в ромския квартал в близост до реката. Река Върбица е единственият източник на питейна вода в село Бенковски и околните села. Отправяме втора молба и официално писмо към община Кирково за разрешаване на този жизненоважен проблем за жителите на село Бенковски и околните села. Проект за чиста река Върбица се осъществява от Сдружение Младежки приоритети с финансовата подкрепа на Viva.com.